Той, Александър Томаш, пред вас. Томаш, видимо се ефектира, но мнението ви за мача. Не съм доволен. Въобще не съм доволен. Като цяло в началото на мача и в началото на второто по време нещо се доближавахме до това, което искаме. Ефектиран съм много в момента. Казах и на футболистите, че някои хора ще разбират какво е бюро, когато се тренат от тук. Явно там трябва да отидат нещата, защото не мога да имаме две различни лица и не съм съгласен с това нещо. Възможно се говори за някаква психическа обремененост при домакинските двубои, не сме пореден неубедителен матч в Стара Загора? Ще анализираме с екипа, но в момента, каквото и да кажем, може да е под формата на емоции, но аз не се съгласен с това нещо. Няма да се премеря с това нещо. Ще дам за пример Камбуров, който на 37 години се бори за всяка една топка. Има хора, които ме се разхождат вътре на терена. Това няма да го допусна. Прави впечатление, че след изравнението на гол на Дунав, като че отбора започна да играе по-припряно, по-прибързано, бъркаха много топки вашите футболисти. Много враг, за което по този начин футбол не се играе. Вие следите всеки един матч, но аз не съм съгласен с поведението на много хора. Или трябва да променят по най-бързен начин, или трябва да се разделим. Мисля, подобен ход тогава през зимата. През зимата? Много е късно. Антилогични решения понякога водят до здрав шок за много хора. Явно трябва да ми бая ток през някой, за да могат да се осъзнаят по-бързо. Добре на тренировки, щом си печелят титулярно място, това означава, че тренировки се представят добре. Явно в официалните двубои нещо се започва. Замислям на времето, когато аз бях футболист, имаше треньори, които казват, има футболист за тренировки, има и за мач. И не вярвам, обаче натам отидат нещата. Нещо харесва ли в двубоя днес изобщо? Малко неща. Естествено, че от всяко нещо трябва да се извлекат и позитивните, но в по-голямата част от мача не съм доволен още. Колеги, благодаря ви.